Политически коректни позитивни приказки. Епизод 4. Хензел и Гретел. Живял някога в Надежда 1 един беден баща, който работел в общинска фирма озеленяване. С една дума дървар. Жена му била офис менеджер. С една дума секретарка. Те едвам свързвали двата края, а трябвало да се грижат и за двете си деца, Хензел и Гретел. Те били осиновени, но майката и бащата много си ги обичали. Хензел бил от малцинствата, а Гретел била французойка от сенегалски происход. Един ден бащата го съкратили от общинска фирма озеленяване и семейството вече толкова обедняло, че дори се преместили от Надежда 1 в Надежда 2. Родителите се видели в чудо и решили да изпъдят Хензел и Гретел. "Деца мои", казал бащата, "уволниха ме, не мога повече да ви издържам. Време е да напуснете дома." "Защо така?" попитал Хензел. "Не ни ли обичате вече?" "Обичаме ви, ама станахте на по 30 години. До кога ще живеете у нас?" "Ама ние не сме готови за живота", проплакала Гретел. "Аз още не съм завършила второто си висше библиотечно знание, а Хензел вече 10-та година не може да се дипломира специална педагогика задочно платено." "То едно висше, намерете си работа, а до тогава не ще и да ви виждам." Хензел и Гретел тръгнали унили, цял ден бродили из града и накрая попаднали на улица Тъмна гора. Тък му били ужасно прегладнели, когато пред очите им се появила сладкарница Веселият пенсионер. Вътре било пълно с пенсионери, всичките до един тъжни. Хензел и Гретел яли тулумби, пасти, тригуни, скалички, наливали се с боза, докато не капнали. Дошло време да плащат сметката, но те нямали пари. На двамата и презумне им минало да си намерят работа не по специалността, защото им било под достоинството да мият чинии, например. За сметка на това, Хензел и Гретел били облъчени от медиите с новини за престъпници и така решили да ограбят някоя дърта вещица от сладкарница Веселия пенсионер. Избрали си най-смачканата, полусляпа и доверчива баба, подлъгали я с приказки за турски сериали и ваучери за нагревки, след което я ограбили. Взели и над 14 000 лева, които тя кътала за черни дни, без да осъзнава, че заради пестенето всеки ден от мизерния живот бил черен. Хензел и Гретел попаднали в затвора, но още по-лошо наказание бил диабетът, от който се разболели. А пак бабата останала доволна, че я дават по новините как хленчи. Край на позитивната приказка.